с критериите, които работна група, съставена от експерти от дирекцията и директори на училища, предложиха и се приети утвърдени от нас. Най-много точки 15 носят близостта на училището до настоящия адрес на родителите и ако детето е сирак или полусирак. По 10 точки получават децата с специални образователни потребности и тези с телково решение, ако друго дете от семейството се обучава в същото училище и други. Всички критерии трябва да са актуални към момента на подаване на заявлението и се доказват със съответните документи. Новите единни правила за прием са поместени на сайта на община Добрич. Рубриката за Добрич под рубрика Образование, актуална информация. Там е публикуван и графика за прием на заявление за записване, като срокът е до 31 май. Механа Свети Георги, град Каварна. Една традиция се завърна с притегателна сила за истинските ценители на всичко българско и родно. Най-истинската и уютна механа. Съчетание от стил и вкус, автентична обстановка, традиционна българска кухня, хубави напитки и народни ритми. Тук ще усетите домашния уют и истинското добруджанско гостоприемство. Механа Свети Георги ви очаква на бабин ден с незабравима празнична атмосфера, много емоции и настроение с дуо Каварна. Механа Свети Георги. Вашата механа в началото на Каварна.